разбирам, но в какво те бива? Пиротехника! Ще познаем. Обичаш пиротехника? Не, но обичам това. Добре, престани. Леле, един нормален не мога да намеря в този град, който да си търси работа. Отказвам се. Време е да си намеря работа. Ей, ти, ела, как се казваш? Дък, господине, търся си работа. Дошъл си където трябва, Дък. Но първо, разкажи ми за себе си. Мечтая да стана известен и съм готов на всичко за това. Можеш ли да косиш ливади? Да не се хваля, но тревата е с 2 сантиметра по-дълга. О, добър си. Добре, хващай се с новата си работа. Благодаря ви за работата, господине.